Приятели, добре дошли в WebZone.bg. Днес ще ви покажа, ако имате вече готов сайт, как да го вмъкнете в платформата. За целта копирате линка на вече готовия сайт. Да кажем, че ето това е вашия сайт и искате да го внедрите в вашия профил, по-точно конструктор в WebZone.bg. Как се случва това нещо? Нека да го тестваме. Отиваме в webzonebg.com, натискаме на този бутон и след това има ето тази опция импорт копиране на вебсайт. Натискаме го, въвеждаме адреса, който искаме да копираме и натискаме импортиране. Това ще отнеме няколко минути, но ще налее целият сайт вътре, като вие ще може да си го преправите и да правите каквото пожелаете по него. Докато чакаме, искам да ви информирам, че ние предлагаме и възможността да ви създадем сайт от нулата срещу заплащане. Ако вие нямате време да се занимавате, ние ще го направим вместо вас. Ако искате повече информация, може да цъкнете ето на този бутон тук, помощ от дизайнер, и ще разберете точно за какво става въпрос. Също така, може да се регистрирате в webzonebg.com. Напълно безплатно, имате гратисен период, 30 дни, тествате, разглеждате и ако ви допада, след това се заплаща абонамент от 30 евро на месец. При регистрация не се изискват никакви платежни средства, като кредитни карти и така нататък. Още малко сме готови. Може да видите наистина ето колко бързо се налива сайт. В следващите видеа ще ви покажа как да си добавите продукти и използвате всички функции, които ние предлагаме. Така, нека да видим какво се случи. Добре. Ето какво се случи. Сайта ни се наля и ние вече можем да работим по него. Добре, нека да видим другите. Добре, окей, супер. Значи всичко се е наляло, може да работите спокойно по него. Виждате, за 2 минути и 40 секунди ние наляхме вече създаден сайт. Съответно може да си го преправяме както пожелаеме. Ето тук, ако натиснем, отидем на тази опция, може да си добавим и снимка. Добре. Към момента това е, приятели, което иска да ви покажа. В следващите видеа ще разгледаме и опциите на сайта. Като цяло може да създадем сайт с изкуствен интелект за по-малко от 2 минути, да наляеме вече съществуващ, и това са само малка част от опциите, които ние предлагаме. Благодаря ви за отделеното време и ако желаете, регистрирайте се в WebZone.bg.